Здравейте, пичове, аз съм стигал на 688 и тук до мен е Митко Бомбата. Здравейте. Сега ще ви покажа какво сме направили до тук. И така. Значи Netherward ферма. Тук ни бяха чествата първоначално. На Венцкрафт къщата. Мината сега да ви покажа. Разширяваме за слаймбал, освен ако се спалва, да. Има някакъв бък не се спалва, човек. Може. Преди, ако си забелязал, другите оцелявания правихме и се спалваха постоянно, човек. Да, постоянно се спалваха, не знам. Сигурно тази мина не е много голяма, затова съм гледал. Ето, нали я правихме и на горе височина. Да, на 3 блока височина е. Ние я правихме по-висока. Да, ли? Да, по-високо от 3 блока беше, май. Сега ще ви покажа моб спауна. Не знам, според мен май беше по-високо. Зомби гриндър искаш да кажеш. Да, е зомби грайндера. Ние имаме 3 ли станаха вече? Три се дава, но третия не е правен. Не е направен, да. Ето го. Ето тук идваш и седиш авка. Да, но ние вече имаме енктерно. Чакай бе, това ще го кажа. Да, имаме ферма. Сега ще ви я покажа след малко. Покажи на тия хора как се мяташ. Аз няма да снимам само на Minecraft, ще снимам и на различни игри. Естествено, това е тиреджира. И на Need for Speed World. Мързи ми да ходя от другия спаунер, иначе ето го там на 370 блока от хома. Това са моите работи. Кажи ни хората какво се строи, какво си правил, човек. Чакай бе. Кирките. Тази кирка Митко Бомбата ми я даде. От началото на сървайвъл не ми се падна нито един форчен. Дори и двойка не ми се падаше. Но не, силно 7 пъти ми падна. Нищо почти не ми се падаше. Ето тук имаме ферма. Какво е това? Моркови картофи. Да. Вилич ферма. Митко е направил през нощта май. Не знам. Да. Ето я. Тук ферма за крави. Аз все още нищо не съм направил, но мисля да направя един честрум и една къща да построя. Така. Ето е на Митко яката къща. Покажа отстрани. Чакай, яка не е яка. Мен ме кефи, не знам. Доста детайли има. Може да добавиш още тия дупки, дет си ги направя. Не да стане. Опа. Efficient 4, Fire Protection 4. Митко, не знам защо конят е извън Да, знам, но той не пада от там. Добре. Сега ще ви покажа отвътре. Гръмтейте ме. Така. Това пресъвлява отвътре. Тук Каспия. От другата страна е същото. Да, приотихме и Зоро. Там спи Митко. Чакайте, нищо не знаят. Къде знаят, че сме го приютили? Какво сме правили? Кажи, че отначало той живееше на отделно място. Отначало той живееше на отделно място. Да, но това сега твоите зрители не го знаят. Да. Това горе на покрива ни е нещо като малък честрум. Ето, са ни Временен. Да, временен. Ето. Иван ще направи още по-як. Много ясно е. Фендър честа ми имам доста работи. Ето ми дъма сета. Правичката. Какво да става? Какви са тези гърмежи? В Майнкрафта. Спирай звука. Да, Оле, човек, намали звука да аз. Сега идвам към мен, да няма смисъл. Се чуват и да е ендерманите, както тук гъмжат. Добре, ще ни мога малко.
И аз викам София, Валери, какво става? О, да, тук има запошани. Тук са готовите пошанки. Тук са материалите и стативите. Така да ходим към менда. Мале, тия големите ръкоци, Митко. През недъра си стигаме. Ето го пътя. Така. Така, Да хапнем. Don't worry, be happy. Има каменда. Така. Ето го. направили сме постали навсякъде да ми е по-близо всичко. Ето го енда. По-скоро само Стронгхолда. После може да отиваме да потърсим библиотеките, защото Митко още не ги е открил. Имам Breaking 3 книга. Браво. Имаше доста пранкове. Ето тук Демончето и Къбда Сокер си бяха нафармили 5 стака обсидиан и пранкнаха Милкан. После Милкан им го върна. Така, това е пътя. Специално направен от Митко бомбата. Какво съм правил? Така пътя за Каменда, бе. По-скоро за Камен фермата. Все те дъма работи, бе. Къде? Така, надолу. Със сигурно надолу е препълнено. Това си е направил хубав свет обаче. Ого, 3 Здравейте, пак съм тук. Извинете, кучета малко се разлаяха и не исках да се чува. Това е фермата. Ето ме покажи, бе, човек. Не очаквах да си без сет. Ето го Макс. Човек, че спейта ми е на 4 брови. Ето го Дарфус. Това някой се е представил за Митко. Знаеш ли, че ще му дареше с ръка и затова го свалих? И аз мисля, че знам кой го е написал това. Кой? Сюти Плейс, според мен. Не. Доста често има. Тук има на Феникс БГ, да му видиме. В топа някакви букуци си държи в това. Това е от фермата. Ще спра клипчето и като съм в Стронгхолда, ще се върна отново, за да потърсим библиотеката. Митко, ти не си откривал, нали? Не съм откривал, май няма да намериш. Нищо, ще пробвам. За сега, чао. Тук съм. От сега разбрах от Митко бомбата, че имам право да качвам по 15 минути клип. Значи имам още 5-6 минутки някъде. И нека да започваме да търсим. Обаче някой здравето го изгрифа от този Стронгхолд. Възможно навсякъде да се провална да търсиме библиотеката, но нямаше. Нямаше ли? Нищо, аз може да бъда съм някакъв лъкер и да намеря. Може. Аз не знам на къде тръгна, къде ти има Стронгхолд. Аз тук съм объркан малко така. Тук, какво е това? Аз няма на къде да тръгнем, човек.
Ого, те са ме оставили сами. Повдигай докато можеш. Оставили са ме сам по-точно. Ехо, викаш, охо, те са ме оставили сами. Няма проблем. Добре, не съм. Човек много бързо се дига, бе, направо чудо ще. За 1 минута 30 лева. Значи е доста ефикасно. Оп, намерих част от Стронгхолда. Оф, тук ще има силфи. Да, и това е за към портала, дето е. Добре. Не знам какво има. То е на 1165 копчета от спална. Тук е за да. Той обаче не се е генерирал както трябва явно. Стига. Те намериха втори Stronghold и там имаше. Книги ли? По-скоро библиотека. Демончето и КБД Асокер, Асокер. да. То И там. ако искаш, свършай вече, защото да я минаваш границата. Да, безмислено. Добре, чао хора. Забравих да покажа на Венци беше направила една такава скрита врата. И сега ще ви покажа. Така. Ето я тук. Това копче. И натискате Pleasure Plate и тя се затваря вратата. Иначе може да стои само отворена с копчето, като натиснете. И да затворите пак Pleasure Plate. Горе-долу хубаво става. Просто отвънка трябва малко по-друго да е. Да, повече детайли трябва да направи. Тук явно само материалите. Айде на коланата се чупи. Затворено заради ремонта. Това беше от мене. Очаквайте следващ клип и ако ви хареса, се абонирайте и давайте лайк. Чао!